Упражнения за третото тримесечие. Движенията ви може да са ограничени. Сменяйте позите бавно и се вслушвайте в тялото си. Започваме седнали в удобна поза. Гръбначният стълб е издължен. Разтегляме горната част на гърба и отпускаме раменете надолу. Затворете очи и се съсредоточете върху дишането си. Визуализирайте дробовете си, които се пълнят отдолу нагоре. Издишвайки, дробовете се изпразват отгоре надолу. Може да изпълнявате тези упражнения седнали на стол или на сгънати одеяла. Сега поставете ръце на корема си. Поемете въздух и когато издишате, насочете златна светлина към утробата си. Всеки път, когато издишате, изпращайте лъч златна светлина към корема си. Почувствайте движението на гръдния кош и забавете дишането си. Подгответе тялото и ума си за предстоящите упражнения. Бавно отпуснете ръцете си отстрани и оставете образа на златната светлина да избледнее. Наведете брадичката към гърдите и дясното ухо към дясното рамо. Отново брадичката към гърдите и сега лявото ухо към лявото рамо. Ще повторим това движение няколко пъти, за да раздвижим хубаво врата. Следващият път, когато наведете главата наляво, ще бъде последното движение за това упражнение. Изправете глава, бавно раздвижете раменете, кръгове назад. Сложете ръце на раменете и сега с лактите правете кръгови движения назад. Отпуснете ръцете, сплетете пръсти зад гърба си и ги повдигнете, когато вдишате. Издишвайки, отпуснете ръце. Продължаваме движението, за да раздвижим гръдните мускули. Със следващото движение приключваме упражнението. Сега бавно изпънете крака, така че стъпалата да са успоредни. Ако сте седнали на нещо, махнете го. Седнете на пода за следващото упражнение. Отпуснете задната част на колената към пода. Изправете гърба, ръцете са до ханша, пръстите сочат напред. Тялото е продължение на главата. Леко наведете брадичката към гърдите, разширете горната част на гърба и отпуснете раменете далеч надолу. Опънете и сгънете стъпалата. С сгънати стъпала оставете краката да се отпуснат встрани. Отново ги изправете.
Движението е на целите крака от ханша в страни. После ги връщаме обратно. Сега свийте дясното коляно, хванете десния глезен и го раздвижете в кръг. Въртим 4 пъти в едната посока и след това я сменяме. Така внимателно раздвижваме ставите. Поставяме ръце зад дясното бедро и изпъваме и сгъваме крака. Така няколко пъти. След това хващаме дясното стъпало и дясното коляно и леко поклащаме крака. Упражнението е полезно за ишиас. През цялото време дръжте лявото стъпало свито. Бавно отпуснете десния крак. Изправете го и сгънете левия. Правим кръгове с левия глезен. 4 пъти в едната посока, после в обратната. Седим с изправен гръб, разширяваме горната част на гърба и отпускаме раменете. Хващаме левия крак, изправяме го и го свиваме няколко пъти. Хващаме лявото стъпало и лявото коляно и бавно поклащаме крака. Движението е от ханша. Така предотвратяваме появата на ишиас. Отпуснете и изправете левия крак, като оставите малко разстояние между краката, за да се наведете напред. Наведете брадичката към гърдите, без да прекалявате. Починете си и издишайте. Раменете са отпуснати, стъпалата свити. Задръжте за още няколко вдишвания. Сега бавно се отпуснете. Съберете стъпалата едно към друго. Ръцете са отстрани, тялото е изправено, брадичката към гърдите. Разширете гръдния кош, отпуснете раменете надолу, отпуснете коленете към пода, без напрежение. Сега поемете дъх и с движение нагоре насочете коленете нагоре. Издишайте и отпуснете. Продължаваме така, свързвайки дишането и движението. През цялото това време тялото е изправено. Следващият път, когато отпуснете коленете към пода, позволете на гравитацията да ги притегли. Не се напрягайте. Останете в поза. И бавно отпускаме. Сега бавно се повдигаме и се изправяме. Тежестта трябва да е разпределена равномерно и стъпалата да са успоредни. Отпуснете раменете надолу. Наведете брадичката към гърдите. Усещайте врата си леко удължен. Вдигнете събраните ръце пред гърдите и се съсредоточете върху носа си.
Обърнете внимание на дишането си. Пълним дробовете отдолу нагоре, изпразваме ги отгоре надолу. Оставаме така за малко. Сега поставете дясната ръка малко над пъпа. Нека палецът да сочи напред. Сега сложете лявата ръка отгоре с палец насочен към вас. Вдишвайки, вдигнете лявата си ръка и свалете дясната. Издишвайки, съберете дланите и след това разменете местата, така че дясната ръка да е отгоре. Вдишвайки, вдигнете дясната ръка и свалете лявата. Издишвайки, съберете дланите и след това разменете местата. Ще направим упражнението още няколко пъти. Така балансираме тялото си. Със следващото движение приключваме упражнението. Сега отпуснете ръцете в страни до ханша. Уверете се, че тежестта ви е разпределена напълно равномерно. Брадичката е към гърдите. Раменете са отпуснати максимално. Повдигнете се на възглавничките на стъпалата и после свалете петите на пода. Залюляваме се леко назад на пети, повдигаме пръстите, разтваряме ги широко и после ги връщаме на пода. Прехвърляме тежестта на десния крак, отблъскваме се с него и поставяме левия крак върху десния. Събираме ръцете пред тялото, вслушваме се в дишването си и се съсредоточаваме върху носа. Бавно отпускаме. Дишаме равномерно. Повдигнете се отново на възглавничките на стъпалата. После свалете петите на пода. Залюляваме се назад и повдигаме пръстите. После ги връщаме на пода. Сега прехвърляме тежестта на левия крак, отблъскваме се от пода с него и поставяме десния крак върху левия. Събираме ръцете пред тялото и се съсредоточаваме върху върха на носа си. Ако не се чувствате стабилна, правете упражнението до стена или се хванете за облегалката на стол. Бавно отпускаме. Подготвяме се за следващото упражнение. Раздалечаваме краката, като пръстите сочат навън. Вдишвайки, вдигнете над главата си ръце като за молитва. Издишвайки, свийте колената. Върнете ръцете пред гърдите. Останете в тази поза и дишайте. Издишвайки, разтворете ръце и ги изтеглете в страни. Приклекнете по-дълбоко. Вдишвайки, изтеглете ръцете нагоре. Издишвайки, приклекнете и свалете ръцете пред гърдите. Останете така и вдишайте. С издишването приклекнете още малко и протегнете ръце в страни. И отново вдишваме, вдигайки ръце. И издишваме, прикляквайки. Вдишваме в тази поза и издишваме, протягайки ръце в страни.
Отново вдигаме ръцете, вдишвайки и издишваме, клякайки. Вдишваме в тази поза и издишваме с по-дълбоко приклякане. Задържаме в тази поза. Продължаваме да дишаме, протягайки ръце в страни. Сега бавно отпускаме. Върнете се в стоеж с събрани за молитва ръце. Съсредоточете се върху върха на носа си. Вслушайте се в дишането си. Без да бързате, легнете обратно на пода. Свиваме коленете и извиваме гръбнака назад. Ще се върнем в позата риба. Лягаме на дясната си страна, като лявото коляно е сгънато, левия крак е пред десния и лявата ръка е пред лицето. Затворете очи и се съсредоточете върху дишането си. Изпълваме дробовете отдолу нагоре с въздух. Изпразваме ги отгоре надолу. Продължавайте да се вслушвате в дишането си. С всяко издишване искам да визуализирате златна светлина, която се носи към корема ви. Вдишайте и когато издишате, лъч златна светлина се носи през цялото ви тяло към утробата. Отпускайки се с всяко издишване, позволете на тялото си да се отърси от напрежението. Усещате как се отпускате към пода. Бавно позволяваме образа на златната светлина да избледнее. Без да бързате, се върнете към седнало положение. Или си починете още малко, съсредоточавайки се върху дишането си.